Това е пространство, което е насочено изцяло за жени. А това дали е свързано с най-новия уред, който имаш в момента при теб? Това означава, че си в кафтена, неравномерен тен, пигментационен. С опит над 20 години в сферата на естетиката. Зимен пилинг, същевременно вързан с кислородна мезотерапия. Здравейте на всички! Добре дошли в моят нов проект. Правят процедури, които са подходящи за хидратация, за дълбока хидратация на кожата. Съвсем различна сфера. Лекар, ендокринолог. Защото са жизненно важни за организма. Мен това пряко ме касае, защото и аз съм към тази граница вече. Радвам се да ви посрещна тук с първата тема, която съм подготвила в моят подкаст. Гост ми е прекрасната Силвана Шоричелова. Тя е мастър естет с опит над 20 години в сферата на естетиката. Не само в България, но и в Испания. Изключително съм горда, че прие поканата ми, защото може да сподели изключително полезна информация за всички жени. Това е пространство, което е насочено изцяло за жени, за да е полезно не само за здраве, но и за красота, защото всички знаем, жените колко обичат да са красиви, включително и ние, нали? Така е. Както знаем, лятото е любим сезон на повечето от нас. На мен лично ми е най-любимият сезон. Затова и избрах като първи гост да е именно Силвана, защото ще ни сподели много полезна информация за това какво може да направим за кожата си след лятната ни почивка. Изключително актуално в момента. Всички ходят на море, на планина, на всякакви почивки и неглижират кожата си, а като се върнем, се чудим какво да правим. Сиси, би ли ми споделила какво е най-често срещаното като проблем при кожата на жените, когато идват при теб след лятната си почивка? Най-честият проблем това е дехидратацията на кожата. Това означава, че е сив кафтена, неравномерен тен, пигментационни изменения, пигментни петна, запушени пори, неизравнен тен, съответно прекомерно омазняване на кожата или преизсушаване на епидермиса. Това са най-честите проблеми, които се сблъсквам ежедневно с тях след ваканцията на клиентите. А какво най-често им препоръчваш да правят с кожата си след лятната си почивка? Най-често им препоръчвам да приемат повече вода, да правят процедури, които са подходящи за хидратация, за дълбока хидратация на кожата. Такива процедури са подходящи мезотерапии, които са с антиоксиданти, с минерали, витамини. Микронидлинг също е много подходяща процедура. Ексфолиране, нежно ексфолиране на горния слой на епидермиса с диамантино микродермоабразио. Кислородните мезотерапии са изключително полезни за тях, защото оксигенират кожата. Всичко това го правиш с доста модерна апаратура, доколкото знам, защото и аз те посещавам, тъй като наистина за мен също е много важно кожата ми да е в перфектно състояние. Така е. А кои са най-добрите възстановяващи процедури, които би препоръчала на една дама, която е излагала кожата си основно на слънце? Говорим за лятна почивка на морето, силна дехидратация, изключително опъване на кожата и много често срещано излющване на горният слой. Начало бих препоръчала един фин зимен пилинг, същевременно вързан с кислородна мезотерапия и това е една комбинирана процедура и с безиглена виртуална мезотерапия, тъй като тя не е необходимо възстановителен период след нея. А това дали е свързано с най-новия уред, който имаш в момента при теб? Точно, това е един друг уред, за който също мога да спомена. Това е най-новият ни робот, който прави едновременно мезотерапия, вкарва активните съставки в кожата с различни антиоксиданти, в зависимост от това се прави персонализирано според нуждата на всеки клиент индивидуално в дермаестетика. Той прави мускулна стимулация, радиочистота мултиполярна, която стимулира вътреклетъчно стимулацията на колаген и на еластин, производството.
същевременно и обвързан с инфрачервена светлина, която пък стимулира клетъчното деление. Това, честно казано, аз все още не съм го пробвала и със сигурност ще се възползвам следващия път от него, защото наистина е иновативно. Силно приятно и няма никакъв възстановителен период, без болка, без зачервяване и невероятни ефекти. Говорихме колко е важна хидратацията за кожата в дълбочина, точно след излагане на слънце и след летните почивки. Хидратацията е много важна и вътрешно. Тоест, приема на много вода целогодишно е изключително важен. Съгласна ли си с това? Абсолютно съм съгласна. Водата е изключително важна, защото освен на красотата отвън, тя изисква здраве и отвътре. За една правилна концепция на визия и здраве трябва да са много вързани процедурите с пиенето на вода и приемането на електролити, защото са жизненно важни за организма. Това подпомага естествения синтез на колаген и на еластин, което е жизненно важно за нас, за нашата красота, както и така. Затова ви препоръчвам всеки път да пиете колкото можете повече вода, поне около 2 литра вода. Това е доста приемливо така като количество. Попитах те, защото ти като наистина изключителен експерт в областта на красотата при жените и не само при жените, разбира се, но най-често при тях, много често се говори именно за процедури външно и за това колко са важни, но ти като специалист можеш да кажеш и вътрешната грижа за тялото колко е важна и че също се отразява по изключителен начин като поддръжка и на кожата външно. Тоест, красотата отвътре се проявява и отвън. Нали така? Така. Затова пиете вода повече, хидратирайте се добре, защото ще изглеждате още по-добре и процедурите ще бъдат още по-ефективни. И твоята работа ще е още да. Абсолютно. И по-ефективна. Така е, и още повече след всяка една процедура, за да може да задържаме водата максимално добре хидратирана кожата, това е когато приемаме достатъчно количество вода. Вода, колаген, витамини, минерали, да, също. Аз като човек, който наистина държи на външния си вид, много държа и вътрешно да поддържам здравето и тялото си, защото всичко вътрешно се отразява всъщност и външно. Абсолютно. Това е пълен облик. А какво би препоръчала на жените над 40 години? Мен това пряко ме касае, защото и аз съм към тази граница вече и ще е интересно, сигурна съм, че има някакви разлики с една 20 годишна кожа и една, например, 50 плюс годишна кожа. Какво би препоръчала на по-зрялата кожа? Препоръчала да приемат, освен доста голямо количество вода, както обяснихме преди това, да приемат добавки също с колаген, защото са много подходящи. Освен да си правят процедури, нали, да приемат и някакви хранителни добавки, които да съдържат голямо количество антиоксиданти, витамини, минерали, олигоелементи, нали, от продуктите, които ще използват също в домашна грижа. Естествено, че нямат нищо общо, нали, над 40 години възраст имат доста разлика, защото се променя обмяната на веществата, забавя се метаболизма. Подходящи са, затова препоръчвам различни видове мезотерапии, които са с колагенова структура, биоревитализация, радиочастотни лифтинзи, които работят на вътреклетъчно ниво, подпомагат естествения синтез на колаген и на еластин в кожата. Аз затова и не спирам да повтарям и няма да се изморя да повтарям колко са свързани двете неща. Грижата отвън и грижата отвътре, защото всичко е една синергия и за да изглеждаме добре, трябва и да се чувстваме добре. Трябва да сме здрави, да сме хидратирани и кожата ни да е на ниво. Абсолютно. Затова в дермаестетика прилагаме също индивидуални планове за всеки персонално, по-отделно, според нуждата му на кожата в актуалния момент. Точно това е ключа за мен. Индивидуалността, подходът персоналния,
също и в програмите, които и аз правя, защото всеки е индивидуален. Не може да разглеждаме обща тема на индивид, който е сам за себе си. Абсолютно, и още повече всеки път, при всяко едно посещение, например при мен, всеки път кожата е по различен начин. Няма как да го предвидиме това. Затова персонално всеки път с различен подход, според нуждата. Като говорим често за външни продукти, какво да използваме за кожата си, малко на заден план понякога остава и въпроса за вътрешната защита на кожата. Така е. Затова красотата не започва отвън, а започва отвътре. Значи аз бих препоръчала като експерт да се използват продукти, добавки, които да съдържат колагени, омега масни киселини, антиоксиданти, различни минерали, защото те са щитовете на организма, които красотата идва отвътре навънка. Абсолютно да. Лично аз самата употребявам продукти, които са с много висок антиоксидантен ефект. И това са продукти, например като Fitline, които не искам да изглежда като реклама, но съм просто изключително доволна, защото те са биоактивни, в смисъл, които работят на ниво клетка и се абсорбират изключително добре и се понасят от всеки вид организъм и аз се чувствам идеално и това е. Да, и нямат абсолютно никакви противопоказания, защото са 100% натурални и естествени. Да, самата също ги ползвам и честно казано не би ги сменила за нищо. Говорим за лятото, почивките, кожата, поддържането на кожата след това. Какви други процедури правите вие в дермаестетика? В дермаестетика се провеждат освен процедури за лице, се провеждат и процедури за тяло, антицелулитни, стягащи, мускулни стимулации, в зависимост от нуждата на всеки. Но освен тези процедури, всеки път казвам на моите клиенти, че те трябва да приемат достатъчно количество вода, за да бъдат максимално ефективни самите процедури, както и да приемат различни хранителни добавки, които могат да подпомогнат самото стягане на кожата, да въздействува върху кожата, върху укрепването на мускулната маса, както и също така да могат да подпомогнат мускулните влакна. Те са различни. L-карнитин, разбира се, може да бъдат колагенови добавки на различен принцип и различни витамини и антиоксиданти. Задължителни. Задължителни, да. С тези свободни радикали навсякъде около нас просто е абсурдно без антиоксиданти. Да, така е. И финално, ако можеш да дадеш само един съвет на всички дами, които ще ни гледат, как да поддържат кожата си, външния си вид изцяло и като цяло, какъв би бил той? Само обвинявайте пред огледалото, а се погрежете за вас самите и красотата има лице. Така е. Много е важно една дама да се чувства добре в кожата си. Как ще го направи е нейн избор, но трябва да се погрижи за себе си. Много ти благодаря. Беше изключително полезна, изключително изчерпателна. Сигурна съм, че ще направим отново друга тема, защото този източник на информация, Силвана Шуричелова, е неизчерпаема и ще може да бъде още по-полезна в други теми за красотата. Благодаря ти отново. Благодаря и на вас. Очаквайте следващата ни тема. Тя ще е също толкова интересна. Поканила съм специалист в съвсем различна сфера, лекар, ендокринолог. Ще си говорим за най-често срещаните проблеми в щитовидната жлеза и този така голям бич на при съвременните жени, а именно Хашимото. Благодаря и прекрасен ден от мен. Идеално.